ghost town. Хора, аз съм Мегафайр и днеска почвам поредица на Hide and Seek или Ghost MC. Какво? Ще играя Егуар си Hide and Seek, като сега. И нека да започваме. Само да видя дали снимам. F5. Да, снимам. Значи, сега започваме. Ще бъде хайдер. Yep. Знам се, защото се знам късмета. Да. TNT. Къде може да бъде едно TNT? Казвам аз. Е в TNT групата, ако я намеря. Да, има TNT група след ракетата. Така че трябва да побързам. Тапва, пак се върнах. Не, но добре. Видях неймтаг. О, неймтаг. Да, гати. Пар, бро. Тапа. You are wait now. Яле! Що ме караш да седя? Няма да чакам. Добре, снимам 2 минути, да знаете. Ето го фаер, бро. Мал би един човек. Да не ми беше попречило. Ох, не, фък. Има стрел. Тафу! Ама няма такъв блок! Къде има? Ето го! Маймуната мръсна! На стрелби ще си играем, аре! Много е трудно да оцелиш, копче. О, защо? Метнах си брадвата. Чудесно! Направо чудесно. Знаеш, че си там, бе! Нямам брадва сега да те щупя от бой. То е ясно. What the fuck? Много стори. Лече. Пази си, маминото. Една филийка. От пропорцията на Мегафайр. Чес. Ама го бих. Не. Окей, те още са гонят. Пот! Какво става, хора?
Какво си Деви Мегафер? Нищо няма. Знаме тази стая. Чакай. Добре, знаех я. Щом проверих всичко, вече не знам. 5 минути. Фак! Ще бъдем 2 части. Там. Не знам как да се правя клиповете повече от 10 минути. Не знам как. Не знам. Просто YouTube. Тази програма, с която снимам. Виждате отгоре. Тук е тук отгоре. Виждате? Не ми позволява да видя. И сега до 9 минути ще спра клипа и пак ще започна, така че дори ако не ви кажа чао, не знам. Просто не знам. Добре, когато чупя бързо TNT, значи че е истински. Добре, онзи крафтинг тейбъл, защо не се скрива в крафтинг тейбълите, бе? Никога нямаше да го намерят. Това ще бъде тъмнела. Чакайте. Готово. Да се подсигурим. Така. Няма как да избягаш, ако след някой челъж тук. Окей, някои хора не бягат, но се чува, защото подскачат. Когато ги ударите. Аре бе! Да те фъкам! Кафявата къща. Беше. Май. Поне вече имам брадва. Добре, фрозната бях.
хора, пак съм аз. Просто когато малко ми спря нета, не сте изпуснали нищо, дисконектна ма. Но сега няма да става такива работи. Така че... Ей! Този само, че е червен и кръв в очите. Добре. Една минута. Ами, хора, май това ще бъде от клипа. Абе, ще се върна, когато всичко е готово. Хора, съжалявам, не мога повече да чакам. Така че, чао. Има малко работи, после може да кача още един клип. Не се знае. Чао!